тая част вече наистина е верна, хора. Сега отиваме натам. Трябва много добре да я снимам. Ма тук не може да се преобръща. Ама тук и при мен не може да се преобърне камерата. Чакайте, хора. Сега гледайте. Не може да преобърна камерата. Много трудно ще я снимам. Не знам как ще я видите, а много трудно я снимам. Няма кой да я види освен. Не. Гледайте. Сега. Отиваме тук. Там сме. Почти там. Ходиме към нея. Само, че този път няма да се видиме. Само ще ви покажа къде бяхме миналия път. Тихо бе, снимам видео бе. Така. И сега вижте. Сега сме там. Чухте ли този звук? Тук някой удари така бам. Чакайте. Сега, верно, тук сме. Там. Този път не мога да ви я покажа. Много. Не, че ме е страх. Тихо бе, глухар. Тихо. Тихо бе, тъпанар. Така, хора, съжалявам, че ви прекъсвам, но верно, прекъсвам. Верно. Тук има баби. Кома, викам да излезе, бе, не искаш да я видиш. Тихо бе, има човек тук. Май. Тихо. Никакви. Нищо иска да се махне на хора. Той човек е много лош. Никой не вярвате на. А вие какво ни бъркате в работата? Да, не може ли? Чакайте. Стар дядка. Ама ние не викаме! Аре, видим как ще викаме. Хора, съжалявам, че ви прекъсвам, мама. Някакъв чичак дебелът ни се кара. За нищо. What the fuck? Зачакайте. Е там в обущарката. Боги се, какво правиш? Какво правиш, бе? Какво? Ближа капки. Не, бе, ти отли. Абе, може само да кажа нещо на хората. Може ли? Значи, хора, ние си минаваме, тук има някакъв обущар или там, какъвто идея, ние си ходиме и буквално ходиме и изведнъж там има някаква обущарница. Чайте, сам да... Хора, сега ще ви покажа. Дано да влезе в кадър. Маму! Ето тук имаше. Дай ми телефона. Някакъв човек имаше. Сега гледай, там вижте обущар. Там виждате, пише на дървото обущар. Има една дебела дядка. Гол. И е дебел човек, който е гол. Искате ли втора част? Сега ще видите. Чакай само малко ще починем да викнем и Дейвид. Айде, чао. Хора, пак сме тук. Ама, имаше една жена, ето там, където тя точно, тя ни помогна и видя бабката. И я пита, ще добре ли сте? И ние не сме се притеснили за нея, искаме да видим какво прави. И само ни се кана. И не, че ни се кара, просто я питахме дали може. Виж котенца. Дали може. Вижте, има голямо котенце. Тук има бебето. И тук има някакви. Там са малките, бе, виж как се играете. Ето и има бебе кот. Бъце. И е так. Я тук гледай. Бъце. Мухва и бе. Добре, те се ебут. Така че не трябва да ги гледаме. Да се създава поколение. Айде. Имаме трета част. Айде. Адиос, амигос.